Здравейте на всички и добре дошли в епизод 28 от Печелившият маркетинг Вълчев Agency подкаст. Темата, за която ще си говорим днес, е как да взимате по-добри бизнес решения, когато нямате опит. Това е един от най-реалните проблеми в началото. Защото когато стартирате бизнес, вие нямате карта. Нямате и някаква точна формула. И в един момент просто започвате да се чудите дали решението, което сте взели е правилното или просто си губите времето и парите. И тук повечето хора или замръзват, или започват да действат като пълен хаос. Истината е, че не ви трябва опит, за да взимате по-добри и по-правилни решения. Има едно нещо, което ви трябва. И то е правилен начин на мислене. Първото нещо, което трябва да разберете е, че в бизнеса почти няма сигурни решения. Няма нищо сигурно. Бях чел една книга, в която казаха така. Единственото сигурно нещо в този живот е това, че ние ще умрем. Нищо друго сигурно няма. Да, може да звучи грубо, да, може да звучи просташки, но това е истината. Друго сигурно нещо няма. Има решения с по-голяма или по-малка вероятност да проработят и точно това де-факто променя цялата игра. Вместо да се питате дали сте взели правилното решение, започнете да се питате дали това има логика и струва ли се да бъде тествано. Ако направите това нещо, махате напрежението от това да бъдете перфектни и вкарвате действие в цялото нещо. Второто нещо, което ви препоръчвам да направите, е да започнете да мислите в малки тестове, а не в огромни мащаби. Много хора се опитват да вземат голямо решение. Дали този бизнес ще стане, дали този продукт е правилният, но реално няма как да знаете дали това нещо е правилното, докато не го тествате. Много по-добре е да го разбиете на малки стъпчици и да започнете да изпълнявате тези стъпки. Примерът е, вместо да инвестирате примерно 5000 лев в някакъв бизнес, може да мислите така: как мога да тествам този продукт с 100, 200, 300 евро и да видя дали някой ще има интерес. И ако има интерес, тогава вече да продължа напред. Ако мислите така, всяко решение става много по-малко рисково. Третото нещо е: гледайте реалността, не вашето лично мнение. Много често, когато имате идея, вие се привързвате към нея. Тя ви харесва, започвате да вярвате в нея. Но пазарът не се интересува това. Има ли интерес, има ли кликове, има ли продажби? Това са нещата, които имат значение и които трябва вас да ви интересуват. Ако нещо не работи, това не означава, че вие сте объркали. Означава, че сте тествали, видяли сте, че примерно има някакъв интерес, но примерно хората не купуват поради причината, че може би продуктът е скъп или някаква друга причина. И тук идва нещо много важно. Колко бързо ви взимате решения? Какво означава това? По-добре е да вземете 10 малки решения бързо, отколкото да мислите един месец за едно перфектно решение. Защото всяко действие ви дава някаква обратна връзка. И тази обратна връзка е по-ценна от абсолютно всяка една теория и ваша мисъл, която минава. Още нещо, което мога да ви споделя от практиката, е, че ако не знаете какво да направите, гледайте какво вече работи и какво не работи. Няма нужда да измисляте всичко от нула. Има бизнеси, които вече продават, има реклами, които вече работят, има модели, които вече са доказани. Така че във вас е топката вие да вземете тези модели, да ги взаимствате и да ги фърлите на пазара. Нещо много важно за тези, които са перфекционисти. Вашата задача не е да бъдете оригинални в началото или перфектни. Вашата задача е да бъдете ефективни и да взимате отново бързи решения. И последното нещо е: приемете, че ще грешите много и това няма никакъв проблем. Но грешките са неизбежни. Разликата между хората, които успяват и тези, които се отказват, не е в това дали грешат, а в това колко бързо се учат от своите грешки. Ако трябва да обобщя цялата тази тема, не търсете перфектното решение. Търсете винаги логичното следващо действие. Мислете винаги в тестове, не в рискове. Гледайте данните, не мнението си. Много важно, ще го повторя. Гледайте винаги данните, а не вашето мнение. И винаги действайте бързо. Това са основните неща. Защото в крайна сметка бизнесът не се изгражда от едно правилно решение. Изгражда се от редица избори. Някои са грешни, други са правилни, но тези избори са взети на време. Защото едно решение взето на време може да ви спести или да ви реши адски много проблеми и адски много казуси. Дали това решение е правилно, може да ви покаже само времето. Но вашата работа е да действа. Надявам се да съм ви бил полезен. Темата беше малко по-психологическа, малко по-бизнес насочена, така че
Да, ако ви е било полезно, можете да ни последвате в YouTube и да се абонирате за нашия канал от кампанката по-долу, за да получавате известие за всяко друго видео, което качваме. И отново подсещам, ако изпитате затруднение с това да продавате онлайн, да позиционирате вашия бизнес, без значение дали е услуга, дали е e-commerce или каквото и да е друго, ние сме тук да ви помогнем да продавате повече, да достигнете до повече хора по възможно най-ефективните начини. 9 години сме на пазарът, така че доверете ни се и ще видите реални резултати. Влезте на vulchefagents.com и заявете безплатна консултация с нас експерт.